30-та гестационна седмица съвсем нормално и на време ме хвана гнезденето. Така че в днешния епизод и в следващия ще се опитам съвсем накратко, просто защото толкова време имам, да ви разкажа какво ще взема и какво няма да взема за бебето. Няма да взема дрехи. Аха, каква изненада ми! Защо? Защото си имам. Ая е родена в същия месец, в който се очаква да роди и сега, което значи, че и пола, и сезоните, и размерите ще си съвпаднат. Така че имам си много-много неща от Ая, тъй като бебенцата растат много бързо, нямат време да ги изцапат дори. Плюс това, сестра ми ми изпрати достатъчно дрешки от щатите, вижте какъв размер, така че наистина няма нужда да купувам. Ако вашето бебенце расте по-бързо или поне имате съмнения за това, може би трябва да пропуснете този размер за новородените, защото бебето просто ще се роди по-голямо и е добра идея да почнете направо от 3 месеца. Какво ви трябват? 10 бодита, 10 пижамки. Не знам дали ще ви е удобно с ритънки, но тези пижамки лично на мен са ми по-удобни, когато са с ципче, а не с копчета. Нали? Разбираемо, когато сменяш памперс през нощта, не искаш да имаш 101 малки копченца. По-добре и удобно е да имаш просто един цип. Ръкавички и шапчица задължителни. Така, козметика. Ще взема едно измивно олио, един лосион за тяло, една слънцезащита с цинк и какво още? Разбира се, крем за памперс, за дупе, против подсичане. Всичко ще гледам да е с помпичка, защото така е по-удобно. Мокри кърпички. Спирам се специално на мокрите кърпички, защото в семейно време с мама Йоко разбрах, че 25% от алергиите при децата са причинени от мокрите кърпички. Слагат вътре някакви консерванти, за да не мухлясват тези кърпички и ето защо, миейки децата си с тези кърпички, просто децата хващат алергии. Ето защо аз предпочитам да дам малко повече пари и да използвам 99% на водна основа тези кърпички. Помпа за кърма. Няма да си купувам, защото имам. Взех си само нови накрайници и ново едно шише, защото вече имам опит с кърменето. Надявам се всичко да тръгне както трябва от самото начало и въобще да не ми трябва помпа. Така че за момента имам всичко, но се надявам да не ми трябва. И в този ред на мисли няма да си купя стерилизатор. Абсолютно излишна за мен покупка, тъй като и през първата, през отглеждането на първото си дете нямах стерилизатор. Достатъчно е да имате тенджера, вода и котлон. Толкова за сега. Ще продължа следващата седмица.